И понеже толкова говорихме за молитва, текста, който ще прочетем днеска, е една молитва. Една молитва на апостол Павел за Колосяните. Обаче искам да ви предупредя, тая молитва е много различна от това, което се молим. Не знам, надявам се, накрая като свършим, молбата ми ще бъде всеки един от вас в продължение на една седмица да се моли с текста на тази молитва. Може да е малко сложен, защото е различен начин на изказ по това време, но Господ днес ще ни помогне да извадим основните неща за, в случая. Отново да си припомним послание към Колосяните, 1 глава, 9 до 14 стих. Основната идея беше, че има лъжливо учение в църквата. Навлиза или е навлязло, може би някои са се афектирали от него, някои са били подлъгани от него. И апостол Павел им пише едно голямо послание, велико послание. Предния път ви казах, че едно от най-арогантните послания в Библията, говорещи за величието на Христос. Просто по много драматичен начин ти се казва, че имаш и Христос, имаш всичко. И остави абсолютно всичко друго. В днешно време ние сме постоянно подлъгвани. Телевизия, особено Фейсбука. Мили брати и сестри, там няма цензура. Фейсбука, внимавайте къде ходите. Сравнявайте всичко с Божието Слово. Господ ни е дал мъдрост, дал ни е Слово, дал ни е Святия си Дух. Имаме задължение да бъдем верни Негови последователи. Ще ви моля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетеме тази молитва, която казва апостол Павел. Той чува за лъжливото учение и пише цялото послание и част от това послание е една молитва към тях. Стих 9. Затова и ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и като растете в познаването на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и дълготърпите всичко с радост, като благодарите на Отца, който ни устои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. В него имаме изкуплението си, прощението на греховете. Може да седнете, мили брати и сестри. Странна молитва. Колко от вас могат да припознаят молитвата си с тази на апостол Павел? 1%, 2%, 100%, ако има 100%, това е супер. Това означава, че молитвата ви е по отношение на това, което Божието Слово се моли. Проблема на лъжливото учение, което идвало, е, че той е казвал, абе ти вярваш в Исус, обаче това е само основата. Трябва да почнеш да надграждаш. И са имали две ключови думи, които са използвали. Едното е било пълнота. Пълнота на знание, пълнота на опитност, пълнота, пълнота, пълнота. И второто е било познание. Да имаш истинското знание. Ние сега имаме предавания, които са много антихристиански. Новото познание, такива неща, цели телевизионни предавания ги има. Бягайте от тези неща, мили брати и сестри. Това нещо наистина не е от Бога, не прославя Бога. Да, интересно е, галите ушите, дали истина или не, не се знае, но не ти помага в израстването към Господа. Това е било проблема и на тези хора. Във втора глава, като стигнем, Павел казва, ма те ви свалят звездите. Обаче не ви помага изобщо да израствате към Господа. Следователно, това нещо ви отделя от Бога. Искам да ви попитам, телефона отделя ли ви от Бога? Колко време прекарвате в молитва, в четене на Словото и колко време прекарвате на телефона? Колко време прекарвате на телевизора? И си има отделни предавания. Някой път е сериал, някой път е нещо такова. Къде прекарвате повече време? Кое е това, което владее живота ви? Кое е това нещо, което контролира живота ви? Ако използвате все още хартиена Библия,
и ви я поискам, ще се личи ли, че се чете тая книга? Не знам телефоните как се проверява дали мина, но искаме благословение от Бог, искаме благодат от Бог, искаме. Обаче, когато Той каже, търси лицето ми, вашето сърце ви казва, гледай се работата. Аз съм на телефона, на компютъра, на игрите, на сериала, на предаването. Обаче искам всички благословения, каквото изкажа в молитва, искам да се случи. Но сърцето ми, не. Лицето ти, изобщо не искам да ти виждам лицето. Представете ми си, мили братя и сестри, вашите деца, да отварят вратата и да казват храна и да затворят. И ви трябва да търчите, да сготвите, да сложите паничката, детето да отвори вратата, да я вземе и толкова. Или да каже колело. И ви търчите и носите. Някой път връзката ни с Бог е такава. Ние сме се затворили в нашата стаичка. Телефон, компютър, телевизор, предаване, Фейсбук, какво ли да е. И само изричаме заповеди към Бог. Когато имаме такова неправилно отношение, се появява първо неверие. Второто е, Сатана влиза в живота ти. Няма как. Исус казва една страхотна притча. Човек, зъл дух е изгонен от него. И обикаля по пусти, безводни места. И накрая решава да се върне да види какво става с този човек, от който е изгонен. Исус казва, вижда вътре чисто, празно, подредено, ама празно. Изпомняте ли си историята как продължава? Влезе и извика още 7. И сегашното състояние стана по-зле от предишното. Това ние го виждаме постоянно. Човек, който по този начин само иска от Бога, не дава, не търси Бога и тези неща, не дава живота си на Бога, много трудно може да го докоснеш с благата вест. Благата вест каква е? Грешен си, Господ дава спасение чрез Неговия Син, който дойде, живя, умря и възкръсна, повярвай в Господа Христа и ще се спасиш ти и дома ти. Когато на такъв човек, който има допир до Бог, само да отвориш вратата и да кажеш храна, вода, благословение и тия неща, и някой дойде и ти каже, човек, имаш проблем, грешен си, ти нямаш никакъв проблем да кажеш, да, знам. Ама Бог те обича. Ама знам, че ме обича. Аз за каквото се помоля, веднага се случва. Един вид ставаме като имунизирани не срещу греха, а срещу Бога. Не знаете, ваксината вкарва ти малка част от болестта, умоумощена, за да може твоето тяло да създаде антитела, които да убие това нещо и другия път, като дойде истинската болест, ти вече да имаш защита срещу нея. Някой път, с начина си на живот, в който не търсим Бога, не търсим лицето му, ние ставаме имунизирани към благата вест. И тук молитвата на апостол Павел говори точно за това. Ще говори за устояване, ще говори за дълготърпение, ще говори за една битка, която ние водим и в момента, в който ти се отпуснеш, ти ставаш имунизиран. Нищо от това, което Бог прави или може да направи, не може да ти впечатли вече. Сърцето ти е вкаменено. Не казвам, че няма изходен път. Има изходен път. Господ е милостив. Проблема е, че някой път, изходния път, един камък, за да бъде щупен, ми трябва сила. Трябва натиск. Някой път Господ, и това не ви плаша, това е моята опитност, през която аз съм минал. Някой път Господ трябваше мене да ме смачка, за да мога да премахна всички тия глупости от живота ми, за да се върна отново към Него. Тази молитва е много актуална. Хората в Колос са тръгнали да се подлъгват по учение, което казва, има неща много по-интересни от Христос. Не са имали телефони, не са имали сериали, не са имали телевизия, компютри, фейсбуци и такива работи, но нещо друго ги е подлъгало. И атаката, стратегията на Сатана е винаги една и съща, мили братя и сестри.
не отхвърля Христос. Просто ти казва, погледни на тука. Вече си видял Христос. Погледни на тука. Загледай се за там. И ние знаем колко бързо става пристрастяването. На Фейсбука отиваш за 5 минути, 2 часа по-късно си казваш, ле-ле, какво направих? И всякакви такива неща. Та, постоянно има една битка, това искам да кажа. Ако не е Фейсбука, ако не са телефоните, ако не е това, ще е нещо друго. Винаги има нещо друго. Много често ние гледаме повърхностно на вярата ни с Бога. Да не пиеш, да не пушиш, да не лъжеш, да не крадеш, нали там 10-те Божи заповеди горе-долу да ги изпълняваме. Когато тая молитва дума не обела за това нещо. Обърнете ли внимание, нямаше тук нищо за здраве, за просперитет, за битови нужди, които има. Явно Павел казва, проблема, който навлиза във вас, и може би в някой от тях е навлязал, е много по-дълбок. Молитвата влиза надълбоко. И това е нещо, което днеска се надявам с Божията помощ да можем да наблегнем за кратко време. Та, основните лъжеучения бяха за пълнота и познание. Трябва да имаш пълнота, да се изпълваш и да имаш правилното познание. Обърнете внимание, апостол Павел, само в тия 4 стиха, 5 стиха, колко пъти използва тази дума. И също използва думата за познаване. Познаване, познание, разбиране и от този род. Следователно той, буквално това, което ще им каже, е има пълнота, но тя е само в Христос. Има пълно познание, но то е само в Христос. Всяко друго нещо, което ви се казва Христос плюс още нещо, задраскайте плюс още нещо. И това е нещо, върху което ще се спреме. Защото Бог ваша утеха ли е? Искам да ви задам някакво такива въпроси, всеки за себе си. Бог ваша утеха ли е или телефона е ваша утеха? Когато се изнервите, къде отивате? На колене, пускате си телевизор, Инстаграм, Фейсбук, нещо от това, така малко да мине напрежението. Накрая какво се оказва? Кой е утехата ви? Когато си ядосате, кое ви усмирява? Разходка навънка с молитва или нещо друго? Кое е това, което ви носи радост? Да прочетете 5 стиха от Словото и да осъзнаете колко велик е Бог? Или някое видео на компютъра или на телефона? Кое е това нещо, което последната седмица ви е карало да се смеете истински? Да се радвате истински? Бог ли е? Или нещо друго? Кое е това нещо тази седмица, което ви е карало дълбоко да се замислите? Нещо, което сте прочели от Словото или, как да кажа, някаква конспирация. И някаква теория, може да не е конспирация, някаква теория, която е много достоверна във вашите очи. Кое е това? Кое ви носи пълнота в живота? Пълнота на мир, пълнота на радост, пълнота на, дори да кажа, любопитство. С кое се събуждате и искате да научите първо това, което Фейсбук и Инстаграм показват или какво Господ има за тебе днеска. Искам да ви кажа, мили приятели, че само Бог е умрял за вас. Само Христос е дал живота си за вас. Само Христос се е смирил и е станал като един от нас, за да може да ни спаси. Толкова сме възлюбени. Всяко друго нещо е назначено. То може и добра част да има, но целта накрая е да се отделиш. И ние го виждаме. Колко снимки има по интернета, където един дом, едно време са били заедно и са говорили и са приказвали. Сега дори не са и заедно. Всеки в стаята си. Или пък всеки на телефона си. Уж са на една маса, ама са в различни светове. И после се чудим, защо държавата отива на кино, защо това. Искам да ви кажа, мили приятели, управниците произлизат от народа. Представете си, че вашето дете, което в момента вие го възпитавате, след 20 години бъде предложено за министър-председател. Вие бихте ли
се съгласили той да е министър-председател, въз основа на това, което знаете, начина по който го възпитавате, и той да управлява народа ви. Нали? Интересни въпроси, които трябва да се замислим. Благата вест не е само за спасението, тя е за твоя живот. Тя те променя. Апостол Павел тук използва една прекрасна картина, която казва, че стих 13, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. От мрак ти си в светлина. И не каква да е светлина? На своя възлюбен син. Ти там намираш благодат, там намираш мир, там намираш надежда, там намираш радост. В мрака какво намираш? Всички са ти врагове. Обръщате ли внимание какво става в обществото ни последните 30 години? Само врагове. Само врагове. Само врагове. Някой път, ако имате възможност, прочетете новините на сайта, не знам откъде четете новини, прочетете ги. Колко са добрите новини, които биха ти донесли радост, колко са новините, които говорят за злото, ама то това се търси. И в този свят на мрак идва Божието Слово, Божието спасение, благата вест, като една атомна бомба и осветява абсолютно всичко. Апостол Павел казва, осветява срамните дела на тъмнината. Изведнъж ти осъзнаваш, че има нещо по-висше да е на твоята, а да бъде на неговата, на Божията. И осъзнаваш, че всъщност до момента, в който ти си мислил, че си наред с Бога, всъщност се оказва, че не си. И това е благодат, мили братко и сестро. Много ми е интересно, когато хора... Някой път, ако проповедта е малко по-остра, се излизат и някои са обидени. Викам, добре, ако отидеш на лекар, и лекарът ти каже, човек, не е добре работата. И та нахокаш, защото не си се грижил за себе си и ти казва, сега се оправи. Колко от вас сте излязли от лекаря и сте казали, той нищо не разбира, той е буклук, той нищо общо не иска вече с него. Не правим същото. Църквата е мястото, където Господ е дал на различни хора, различни дарби с една цел – усъвършенстването на светиите. Ние имаме отговорност. Тук апостол Павел в тая молитва ще говори и за тази отговорност. Защо? Защото трябва да сме като светила на света сред опако и извратено поколение. Филипяни 2 глава 14 стих казва апостол Павел. В което ние трябва да светим. Ние трябва да не сме като тъмнината, защото не сме вече в тъмнината. Ние сме преселени в царството на Божия възлюбен син. Ние сме умряли за старите неща. Умряли сме за света. Ако света мисли, че нещо е модерно, интересно, ти го сравняваш с Исус, който е умрял за тебе. И казваш, да, това може твоето желание да бъде, но моето желание е да следвам Господа. До края на живота си. Нека да обърнем внимание на текста. Чуйте апостол Павел какво казва за относно християнството. Това е в Колосяни, всичкото се намира. Затова ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас, да ви искаме от Бога да се изпълните с познание, това са ключовите думи, пълнота е познание, да се изпълните с познанието на Божията воля, чрез пълна духовна мъдрост и разбиране. След това в стих 10 той казва, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасете плод във всяко добро дело и като растете в познаването на Бога. Това е твоята и моята цел. Друга цел нямаме в живота. Всяко друго нещо Господ ще ни го снабди. Забравяме ли този стих? Но вие първо търсете Божието царство и Неговата правда, а всичко останало, което търсят неверниците, дрехи, храна, облекло и такива работи, ще ви се прибави. И накрая апостол Павел казва, Отец, благоволи, ако ще говорим за пълнота,
благоволи да всели в Него, в Христос, съвършенната пълнота. Та, Исус казва, който има сина, има вечен живот. Който няма сина, няма живот. Това е много важно да го осъзнаем. Във всяка една църква, на всяко едно богослужение, се издига една личност. Господ Исус Христос. Защото Той е нашия Спасител. Той е този, който ни изявява кой е Бог. Спомняте ли си веднъж Филип казва на Исус: Учителю, покажи ни Отца и достатъчно ни е. Покажи Бог Отец и достатъчно ни е. Исус казва: колко пъти, колко съм сред вас, не си ли ме познал? Затова Христос е толкова важен. Апостол Павел тук ще каже: Той е пълнотата в твоя и в моя живот. Целта на твоя и моя живот, пълнотата на твоя и моя живот като християни, мили братя и сестри, е да открием всичко, което ни е открито за Христос. Има неща, които няма да разберем. Божието естество е необятно. Но има неща, които Той е изявил и е благоволил ние да ги знаем. И второто нещо е първо да открием пълнотата в Христос и второто е да открием всичко, което е наше в Христос. Тази молитва има за цел тези неща. Нека да обърнем внимание на първата част. Затова казва той, Павел, като знам за вашата вяра, като знам за трудностите и нещата, през които минавате, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля чрез пълна духовна мъдрост и разбиране. Интересно е, можеш ли да им кажи, когато вагонят за вярата, крийте се еди къде си. Когато ви правят това, вие му отговорете пък по този начин. Когато страдате, или еди какво си, Павел можеше да бъде билкар, да им каже, болита глава, вземи аспирин и самоли. Болита това, вземи витамин С и прави тия неща. Обаче няма такова нещо никъде в Библията. Само един единствен случай има, където казва на Тимотей, поради честите ти стомашни заболявания, пи малко вино, не вино, малко вино, казва текста, и вода. Тоест, примеси водата с вино. Това е единствения случай в Библията, в Новия Завет специално, където се говори за тези неща. Всичко друго е свързано с взаимоотношението и връзката ни с Господа. Защо? Защото апостолите, вдъхновени от Святия Дух, вярват, че всеки един битов проблем намира пълнотата си, пълнотата на решението си в по-добро познаване на Господ Исус Христос. Всеки един проблем в твоя живот се решава с по-пълно познаване на Господа. Ще ви дам един тежък пример. Павел имаше трън в плътта. Не знаем какво е. Дали е проблем с очите, дали е нещо, но той казва, беше като един, като едно шило, едно острие, което постоянно дразни. И каза, три пъти се молих на Бог да ми го махне. Отговора на Бог беше, достатъчно ти е моята благодат. Тоест, няма да ти го махна. И Павел казва, сега още повече ще се веселя и радвам в Господа. Колкото повече се опознаваш Христос, толкова повече намираш решение на битовите проблеми. Затова Библията не се занимава с абсолютно всеки един битов проблем, през който минаваш. Тя ти казва, познай Христа, познай Христа, познай Христа, познай Христа. Обръщали сте внимание, ние се търсим билката, която ще надържи вечно здраве. Ако пиеш това и давай, ако пиеш онова, давай и си вечно здрав и нищо.
То не става, разбира се. Изведнъж някой ти казва, тото и не съпи, ако имаш, то има. Тото и не съпи, ако имаш това. И накрая ти се чудиш, какво става, имаш кабинет с 1000 хапчета в къщи и се билкови, и се било, и се някакви такива работи, които ти помагат и накрая спираш да ги пиеш, защото се оказва, че не помагат. Има панацея и тя е Исус Христос. Има една билка. Има една личност, която решава всеки проблем. И пак, при решението не означава, че ще е на нашата. Апостол Павел не беше на неговата, когато искаше да му махне тръна, но осъзна кой е Бог в болката си и прослави Бога. И беше като машина да разнася благата вест навсякъде. Имаше момент в моето учение, когато, понеже трябваше да играя спорт за университета, за да си плащам таксата на университета, скъсах менискус и трябваше да отида на операция. И така се случи, че заради промяната на времето не можах да звънна на нашите, нищо не знаеха. Пък, знаете, като си в чужбина, да чуеш мама, да чуеш татко, нали, малко да те успокоят. Отивам на операционната маса и преди да ми сложат упойката, доктора пита, алергичен ли си към нещо. Ми че аз откъде разнам? Тя майка знае. И викам, не знам. Той вика, няма проблем, лягай. И аз заспах от упойката с ужас. Ми ако не се събудя, минащи нищо не знаят. И такива неща и минава той проблем. Но сутринта събуждам всичко и пиша на един познат, който е професор в едно друго училище по Нов Завет, и му пише за Божията милост и Божията благодат и как така сега ще имам 5 дена да не ходя на лекции, защото ми е опериран крака и след това един месец съм с патерици, нали, по-ше ми е лек режима, няма да спортувам. Тогава играхме по 5 часа на ден, такова беше условието. И неговия отговор, един път не беше слава на Бога, че всичко е наред, неговия отговор беше, сега гледай това свободно време, което имаш да го прикарваш в Господа. В началото му се обидих, признавам си, защото си мислех по-човешки. Ето, молих се, бях в немощ, бях в това, няма мама, няма татко, и това и прославям Бога, и хората да кажат, нали, колко велик е Господ, и това, и той ми пише едно писмо, използвай това време да се укрепиш в Господа. Но, мили брати и сестри, това беше най-великият съвет, който бях получавал някога в живота си. И от тогава всяко свободно време, което имам, и е огромна битка. Огромна битка е да се мъча да го прикарвам с Господа. Искам да ви окуража. Да, битката е голяма, битката е трудна, има много неща, които могат да ви отделят от Господа. Не дейте. Не дейте да се подлъгвате. Молитвата на Павел е няколко неща. Първото е да постъпвате достойно за Господа. Така, трябва да обърнем внимание, когато казва да постъпвате достойно за Господа, няма предвид, бъди достоен, за да може Бог да те благослови. Обикновено нашия свят е така, ако правиш добро, ще ти дойде добро. Ако си добър, Бог ще обича. Ако правиш това, Господ ще те погали и тези неща. И обикновено имаме фрази от рода на прави това, за да може Бог да те обича. Чували сте такава фраза? Само, че това не е благата вест. Благата вест е точно обратното. Понеже Господ те е възлюбил, прави това. Няма един стих в Библията, който да е прави това, за да може Бог да те обича. Искам да ви кажа няколко стиха, да ви покажа, обърнете внимание, коя е първата дума? Възлюбени. И вижте нататък съвета какъв е. Умолявам ви като пришелци и чужденци на света да се въздържате от плътски страсти, които воюват против душата. Не им казва, умолявам ви, да се въздържате от всички страсти, които минават, плътски, светски и това, и тогава Господ ще ви възлюби. Не. Това света ще ви каже. Бог говори нещо друго. Понеже си възлюбен. Понеже Божия син е умрял за тебе. Понеже това и си пришелец, и си чуждене. То свят не е твой дом, мили братко и сестро. Тук не е място, където да осъществяваш твоите най-големи, най-съкровенни мечти. Като пришелци и чужденци на света,
да се въздържате от плътски страсти, които воюват срещу плътта. Защо? Защото си възлюбен. На друго място. За това, коя е думата отново? Възлюбени. Като очаквате тези неща, старайте се да бъдете чисти и непорочни пред Него, с мир в сърцата си. Не е бъди чист и непорочен, за да може Бог да те възлюби. Не, ти вече си възлюбен. И понеже си възлюбен, промени се. Много е важно това. Възлюбени, отново, 1 Йоан. Понеже Бог така ни е възлюбил, той ние сме длъжни да се обичаме един друг. И пише в контекст, където няма любов между хората в църква. Той им казва, човек, ти си възлюбен. Обичай, обичай. Прощавай, искай си прошка. От каквото има нужда, ти си възлюбен. Господ е дал живота си за тебе. И трето Йоан казва, възлюбени, не подражавай на злото, но на доброто. Който върши добро е от Бога, който върши зло не е видял Бога. Обръщи ли внимание колко блага е благата вест? Пред Бог ти нищо не можеш да спечелиш. Какво ще дадеш повече от Исус Христос? Бог даде сина си, за да те спаси. Ти какво можеш да му върнеш, което да е равносилно? То само първото нещо на убива. Неговия син е безгрешен. Какво от твой и моя живот, което е безгрешно, ние можем да дадем на Бога? Нищо. Нищо. Толкова е голяма любовта ни към нас. Апостол Павел казва, първо, да бъдем достойни и второто е да му бъдем угодни в всичко. Това, мили брати и сестри, е достоен живот за Бога. Не за да спечелиш точки пред Бог, а защото вече Бог ти е дал точки. Затова ти си добър, затова ти си кротък, затова ти си чуден. Обръщате ли сте внимание на хора, които са влюбени? Какво казваме за тях? Той е влюбен или загубен? Никога не казваме, той е загубен и ще се влюби. Нали така? Не обръщаме колата. Защо? Защото когато осъзнаеш коя е тя и кой си ти, и че тя отговаря на твоите чувства, ти се променяш. Връзката ни с Бог е същата. Само, че Бог прави всичко. Бог ни се открива. Бог чрез Святия си Дух изявява греха ни. След като осъзнаем греха си, ние се шашкаме и спадаме в ужас. И Бог казва, но има изходен път в моя син, Исус Христос, който е направил цялото дело на твоето спасение. Приемаш ли го? И ти казваш, приемам го. И той идва в твоя живот. Как ти ще живееш по стария начин? Когато знаеш, че стария начин е приковал Христос на кръста. Това е едно да вземеш от старите перони и да отидеш и да набиеш още един перон на Христос на кръста, когато живееш по стария начин на живот. Неестествено, нали така? Си кажем, той има някакъв проблем. Връзката ни с Бог е така, мили брати и сестри. Ние сме възлюбени, ние сме обичани, ние сме избрани, ние сме благословени. И когато си достоен за Бог и бъдеш и си угоден на Бог във всичко, т.е. искаш да носиш слава на Господа, искаш да го благославяш, искаш другите хора да разберат, ти такава любов не си чувал, ти искаш, ти искаш, ти искаш. Това е едно да има намаление в магазина и ви да разкажете на всичките си приятели. Вие нищо не сте направили за това намаление. Пръст не сте си вдигнали, той не зависи от вас изобщо, но го разказвате на всички. За някоя игра компютърна, за някое видео по телефона, нищо не сте направили, то просто се е появило. Ама ви го раздавате и искате повече и повече хора да го чуят. Ами за Бог. Ами за Бог защо не го правим? Колко нашето естество е противно на Божията любов? Искаме да я имаме, но не искаме да ни променя. Не искаме да станем като Бог. Защото вижте какво казва апостол Павел. Когато живееш достойно и си угоден, ти започваш да принасяш плод във всяко добро дело. И за да не се объркаме какво иска да каже апостола, в Галатяни не се казва какъв е тоя плод във всяко добро дело. Плодът на духа.
Радост, любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива неща няма закон. Няма да правиш тия работа и да се чувстваш гузен. Господ няма да те осъди, когато това нещо стане. Той напротив благоволява, защото ти принасяш плод във всяко добро дело. Знаете ли, че някой път ние приемаме християнството като едно бреме? Една тежест. Служението става тежест. Връзката ни с Бога става тежест. Оф, сега трябва да чета Библията. Ние може да не го изговаряме, но в ума ни е така. Бъхтиш, бъхтиш телевизия, бъхтиш, бъхтиш игри, бъхтиш, бъхтиш Фейсбук, Инстаграм, всичките социални медии, тия работи накрая. Е, сега трябва да имам време с Господа. Прочиташ там стиха на деня и толкова. А после, Боже, искам всичко в моя живот да бъде благословено, почистено, надредено, ма да бъде биртаман, както ти си го направил, ти си велик, ти си чуден, ти си, помогни ми. Бог казва, бе, лицето ми търси. Обаче моето сърце ти каза, гледай се работата. Аз ще търся други работи. И така нямаме достойно ходене с Бога. Не сме угодни на Бог във всичко и като не сме угодни, вършим бели и не ни е приятно. Помните ли Адам и Ева какво направиха, когато извършиха белята? Греха. Какво направиха? Скриха се от Бог. Пък Бог до този момент им се показа невероятен. Срам ме, скриха се и това се появява в тебе и в мене. Но когато ти си угоден на Бог, когато постъпваш достойно в твоя живот като майка, като баща, като работник, като в каквато и част на живота да си като свещеник, като пастир, започва Божия плод, духа на плода, на Святия Дух да се развива в тебе. Ти ставаш любов, радост, мир, дълготърпение, кротост, смирение. И когато ти приемеш, че християнският живот е една тежест, ти ставаш негативен, ставаш скептичен. Оставяш не ти да променяш света, а света да те променя около тебе и нямаш наслада в Господа. Правиш го от задължение. Знаете ли колко книги, освен Библията, колко книги има със страхотни заглавия? Една от тях е най-щастливите хора на земята. Християнска книга. Друга книга, 1600-та година, тия, които са били много твърдите във вярата и няма усмихване, така си ги мислим. Тая книга се казва «Радостта от живота». В сряда на службата точно за това говорихме. Ана, която беше толкова трудна, притеснена и всякакви неща, Господ и се откри, тя каза «Възрадва се сърцето ми в Господа». Той Бог, който е страшен, който е чуден, който е невероятен, който не си играе с греха, направо го унищожава в своя син. И когато ти съгрешаваш, той те поправя както баща поправя детето си. Може да ти даде невероятна радост. Може да ти даде невероятна надежда. Ако щете, вярвайте, в Стария Завет, където е закона, в Стария Завет Господ дава едно много интересно предупреждение. Чуйте какво казва. Понеже не си служил на Господа твоя Бог с веселие и на драго сърце поради изобилието на всичко. И там казва, ще дойдат трудности в живота ти. Радостта в Господа е нашата сила. Още в Стария Завет, в контекста на закона, нали, там благодата не се вижда толкова ясно, колкото в Христос. Бог е очаквал хората, като видят колко е велик, като видят колко е чуден, като видят колко е прекрасен, поради изобилието на всичко и прошка, и радост, и наслада, и живот, и плодородие, и всички тия неща, да служиш на Господа с веселие
и на драго сърце. Искам да те питам, мили братко и сестро, ти служиш ли на Господа с веселие и драго сърце поради изобилието в твоя живот? Господ не те е оставил, Господ мене не ме е оставил. Къде отиде радостта? Защо стана тежест някой път? Защо, когато имаме нужда от утеха, ти или аз отиваме на телефона, пускаме телевизора, пускаме радиото? Защо не отиваме при него? Когато имаме трудност, защо посягаме към телефонния номер на човека, който е специалист в този проблем, а не падаме на колене и да влезем в престолната зала на царя на царете? Той, който е казал, никак няма да те оставя, никак няма да те забравя. Та затова се моля апостол Павел към колосяните, да му бъдете верни. Бъдете достойни. Господ ви е възлюбил. Живейте по такъв начин. Ако щете, вярвайте, най-близкото, което е днешно време, това е да си рекламен агент на дадена марка. Спомняте ли си един от моментите, когато бяха пускали реклами постоянно, не карай пил, не карай пил, понеже явно имало доста шофьори, които са пияни. Имаше един човек, който беше рекламно лице на една от тези кампании, Максим Ставийски. Не знам дали си го чувате, дали сте го чували. Той беше говорител и цяла реклама бяха правили с него с това нещо. И после какво се случи? Той пиян, блъсна една кола и едно дете и там големи проблеми станаха. Един вид, той вече не е рекламно лице на това. Ти, мили братко и сестро, си простен. Живееш ли като човек, който е простен? Прощаваш ли на всички? Защото Бог, който те знае до кокала, до вътрешната част на твоето естество, до намеренията ти, ти е простил. На теб, който ти е показан на милост, показваш ли милост? Не мекушавост, разликата е огромна. Бог не ни глези. Бог показва милост. Бог ни наказва, това е част от Неговата милост. Това, което иска да ви окоръжа, първо е през тая седмица да се молите с тая молитва. Господи, дай ми сила, въз основа на стих 9 и 10, да ти бъда угоден, да живея достойно и да принасям плод. Защото този свят не е за мене само аз да получавам, този свят е да давам. Аз съм рекламен агент на Тебе, Господи. Твоята милост, Твоята благодат, Твоята надежда и Твоята радост. И като говорим за радост, ей така трябва да е при Господа. Давид казва, зарадвах се, когато ми рекоха да отидем в дома Господен. А той е цар, той е много зает. Той поне 6-7, ако не е повече милиона човека, трябва да ги обгрижва. И отделно решение, отделно битки. Ви прочетете Първо царе, между другото сряда, ако искате, заповядайте на църква за Първо царе. Там се говори за неговия живот и тя има. Той е бил страшно зает човек, обаче когато дойде въпрос за да отидем в дома Господен, зарадвах се. Не казва, предпочитам да стоя отвънка на твоята шатра на събиране, там отвънка на пейките, вместо да съм в палата на безбожните. Кое предпочиташ ти, мили братко и сестро? Кое е утехата в живота ти? Кое е насладата? Кое е това, което те радва? Много трудни въпроси. Ама отговорете си честно, през последната седмица, кое е било това, което ти е носило мир? Утеха, надежда и радост. Ако не е Бог, тая молитва е за тебе. Павел се моли да живеят достойно. Павел се моли да бъдат угодни на Бога. Защо? За да принасят плод. Защо? За да се прослави Бог. Не да ги погали. Той вече ги е погалил. Той вече ги е благословил. Той вече е показал милостта си към тях.
към тебе и към мене. Ако ти си се покаял за греховете си, изповядал си Исус Христос за твой Господ и Спасител и си взел водно кръщение, като външен белег на промяната, която е станала вътре в твоето сърце, ти си Божий. И Павел казва, живей за Бога. Достойно живей за Бога. Бъди му угоден във всичко. Защо? Той е невероятен. И ще видиш как той е плод, който само Бог може да даде, който е противен на света. Света не иска любов, радост, мир, дълготърпение, себеобоздание. Какви са тия думи? Но Господ ги дава. Той е Твореца. Той знае как най-добре твоят живот може да работи. Господ да ни благослови. И наистина, моля ви, мили брати, сте през тая седмица, това да бъде молитвата ви. Господи Боже, направи ме угоден на Тебе. Дай ми сили да живея достойно за Тебе. И Бог е обещал, че плода на Духа ще започне да работи в Тебе, мили братко и сестро. Отче святи и праведни, Господи, благодаря Ти за Твоето чудно слово. Благодарим Ти, Боже, че то пронизва всяка една част от живота ни. И ако, Господи, днеска има някой тук, който намира утеха, радост и наслада в други неща, но не в Тебе, моля Ти, Господи, да им простиш. Моля Ти, Господи, те да поискат прошка и Ти си обещал, че си верен и праведен да простиш и да възстановиш и да изчистиш. Моля Те, Татко, нека не сме слуги на неща, които ни карат да умираме за тях, а да сме слуги на Тебе, този, който ни е възлюбил и е дал живота си за нас. Моля Те, Спасителю, благославяй ни. В името на Христос, нашия Спасител, помолих това. Амин.